Единствено през съдбоносните моменти в живота на един народ може да се наблюдава една подобна тържественост. Народът плаче като дете, което е изгубило баща си. Добротата и човечността на цар Борис му спечелиха всенародната обич. Още приживе, народът се гордееше със своя цар и вярваше в него. Може би никой не знаеше за кого всъщност плаче. Дали за този, който си отиваше, или за осиротялата родина, която го загуби тогава, когато се нуждаеше най-много от него. Полковите знамена не можеше да отсъстват, подобно на царицата. С него те бяха споделяли часовете на бдение и на вяра, както и клетвата за всеотдайна служба и любов. Под диплата на знамето минаха младите синове на България, пазителите на свободата и независимостта й. Хиляди положиха клетва пред кръста и пред Негово величество. Ваше Величество, аз и моите другари тържествено обещаваме да следваме идеалите, в които нашите инструктори са ни научили да вярваме. За новите офицери най-голямата чест беше да минат церемониален марш пред тяхния цар, върховният вожд на българската войска, и да го изпратят с нашето «Ура!». Този площад, на който той приемаше паради и споделяше народният ентусиазъм, сега царя се сбогува със своя земен дом. Тук той се роди, живя, работи и умря за родината. Скоро бойните знамена ще се наклонят за последен път пред този, който им остави най-скъпия завет. Колко различно одекваха стъпките на войниците, когато идваше Гергьовден, бойният празник на войската и на ордена за храброст. Този празник, който се честваше в София и в цялата страна с особена тържественост. Пред главнокомандващият минаваше войската, която той създаде. Силна войска, силна държава, беше девиза на царя, за когото въоръжените сили не бяха оръдие за вътрешна политика, а гаранция за свобода и национално достоинство. Българската войска беше войска на народа и отразяваше всичките му добродетели. Именно заради това народът отождествяваше любовта си към нея с тази към царя. Сълзите не носят утеха. С всяка стъпка на процесията, царът все повече и повече се приближава до момента, в който ще се сбогува завинаги с столицата си.
Лафетът на покойния цар е пред Софийската гара. Неговото тяло е мъртво, но душата му присъства, за да приеме последният парад на войските. Царят ги вижда, обаче те никога няма да чуят вече неговото бодро: отлично, юнаци!